Защо реших да се захвана с писане на кумови речи? През последните няколко години присъствах като гост на може би 10 на сватби, по време на които имах възможност да наблюдавам различни кумови представяния. Аз самият съм бил в тази роля на 2 пъти и с интерес наблюдавах всяко едно действие на избрания за кум. Забелязах, че повечето хора не се чувстват в свои води, когато се намират в центъра на вниманието, а и предвид разнообразието от задачи и предизвикателства, пред които всеки кум е изправен, това хич не е изненадващо. Истината е, че работата на кума хич не е само да яде и да пие, както се пее в известната песен. Той трябва да вземе участие в редица ритуали и традиции, започвайки с взимането на булката, преминавайки през официалните церемонии и в зависимост от програмата на сватбата още куп други такива. Една от най-смущаващите задачи за всеки кум е представянето на кумовата реч. Това начинание крие в себе си редица трудности, за които много малка част от хората са имали нужната житейска подготовка. Ставайки сам на сцената с микрофон в ръка, кумът трябва да представи емоционален, трогателен и в същото време забавен монолог пред очите на всички гости на сватбата. Съвсем основателно това води до много въпроси относно съдържанието на речта. Колко дълга трябва да бъде тя? Как трябва да започне и как трябва да завърши? Какви секции трябва да включва? Как да бъде направена забавна едновременно за младите и за по-възрастните гости на сватбата и въобще какви истории биха били подходящи за цялата аудитория на сватбата. Наблюдавайки как различни хора отговарят на тези въпроси, реших, че може би повечето от тях не биха отказали малко помощ. Създадох услугата SpeechSaver с идеята да споделя своя опит и умения в преобразуването на мисли, чувства и истории в подреден текст с послание. Аз лично се нагледах на посредствени представения с преписани шеги от интернет и смятам, че младоженците и техните гости заслужават повече. Успех!